всички доклади се обединяват около едно, а именно промяна. Аз обаче също смятам, че предстои промяна в света, в частност и в България. Ще разгледам в частност в България, тъй като ни касае. Но ще направим една крачка назад и по-скоро ще кажа, че капитализмът за днешно време няма нищо общо с това, което изглежда, че е, а именно система, в която пазарът регламентира посоката на икономическото развитие в света. Основната причина за това е факта, че парите отдавна нямат стойност. Имам предвид, че не са обезпечени с злато. От 1981 година в Америка и след 1989 година в целия свят. Едва ли не причина за кризата изтъкват така наречената революция на Ташер и на Рейган през 1979-1989 година, когато те налагат така наречения шестяхната философия на управление и политика, така наречения пазарен фундаментализъм. Едва ли не това е причината за кризата 2007-2009 и дори Анатол Халецки описва това като последния етап на капитализма, който на практика се проваля. Аз лично не смятам така, а по-скоро смятам, че ние свободен пазар точно в този период от време не сме имали. И смятам, че на практика дори сме живели в епоха, в който сме имали една централизирана и планова икономика, защото по-голямата част от нещата, които се случват, не изглеждат да са ръководени от пазара. Точно за този период от време светът преживя много интересни събития. Наред с технологичната революция, изведнъж всички компании и голями фирми започнаха да стават социално отговорни към външни бенефициенти, а именно малцинства, жени, етнически групи и така нататък. Това е нормален процес, социално отговорен процес, но е странно това да се случва в условия, в които 80% от света живеят под $10 на ден и половината от децата на планетата нямат достъп до питейна вода, електричество и петрол. Моята теория, дори с риск това да прозвучи конспиративно, е тези процеси, дори и ако щете процесът за еманципацията на жените е свързан с това да се вкара колкото може по-голям ресурс в икономиката. Колкото по-голям ресурс е вкаран в икономиката, толкова по-голямо потребление има и основната задача е изпълнена, а именно да се изгражда и подсилва доверието в хартийните пари. Ще ви дам един пример. По-голяма част от населението в, нека да разгледаме най-развитата икономика в Америка, живее на кредит. Честа практика е кредитополучател да отиде в банката и да закупи къща, например, за стойност $250 000. След 10 години същия този кредитополучател ще отиде в банката и кредит на $250 000 ще намалява на $200 000. Стойността на къщата обаче, вследствие на нарастващия пазар, ще е станала $300 000. И така нареченото понятие take equity out, клиентът ще получи допълнителен кредит от $100 000, които ще изхарчи за пенсионен имот в някоя далечна държава като България, допълнителни нови автомобили, почивки и така нататък. И така цял живот. Накрая, когато стане време за пенсиониране, същия кредитополучател ще отиде в банките с многократните теглени и връщания. Кредитът ще е, например, $350 000, а стойността на къщата ще е $500 000. Продава къщата, връща заема и с $150 000 отива в старчески дом. С други думи, когато пазара постоянно расте нагоре, макар и илюзорно, основният актив на всяко средно домакинство осигурява кавички допълнителен доход и разширява стандарта на живота. Всичко окей, докато пазара върви нагоре. Какво се случва, когато пазара се стигне? Това, което се случва често, не изглежда да е провокирано от чисто пазарни сили. Например, провокация на инфлация. Инфлация е един от силните инструменти за рестартиране на този процес и за започване на всичко от начало. Например, когато инфлацията е провокирана с печатане на пари, например, като един от най-известните инструменти, в ситуация на инфлация хората губят доверие в финансови инструменти и всичко останало и започват да инвестират парите си в недвижими имоти. Когато започнат да инвестират в недвижими имоти, пазарът за недвижими имоти започва да нараства и всичко започва от начало. Много голяма част от нещата, които се случвали в света, не изглеждат да са ръководени от чисто пазарни сили.
Другото, което е абсурдно, което се случи и бяхме свидетели през последните 6-7 години, е това, че правителството спаси някои фалиращи огромни корпорации. Това разрушава основните принципи на пазарната икономика. Това е като така наречен на игра. Аз го наричам виртуален капитализъм. Тоест играеш и ако си достатъчно силен и подчиняваш достатъчно много хора в зависимост и държавата ще те спаси, ако имаш късмет. Това разруши доверието в съществуващата система. Освен това, много неща имат нужда от промяна. Дори и някои показатели за икономическа мощ, като този за брутния вътрешен продукт. Ако брутният вътрешен продукт на Америка, като най-силна икономика в света, е 15 трилиона долара, то следващите три силни икономики, Китай, Германия и Япония, имат общ брутен вътрешен продукт също 15 трилиона долара. Но ако вникнем в това какво се случва на практика, ще видим, че тези три държави, Китай, Япония и Германия, на практика произвеждат повече автомобили, имат повече интернет потребители и по цяло имат значимо по-голямо производство от Америка. Разликата идва от там, че основната част, над 70% от брутния вътрешен продукт на Америка, идва от потребление. Лично смятам, че проблемът в момента е именно окрупняването на едрия капитал и взаимодействието между едрия капитал и правителството. Не виждам нищо конспиративно в това, защото както едрия капитал, така и правителството имат нужда едни от други. За съжаление, икономиката се развива по начин, по който се следва следната максима. Благата са ограничени и следва да се разпределят между колкото се може по-малко. Вместо мултипликация води до мултипликация, действие води до благодействие. Лично. Това, което считам, че следва от тук нататък, е естествените сили на капитализма да разрушат тази прогнозна система. Разбира се, ролята на държавата е необходима, но тя е по-скоро необходима да помогне на тези естествени сили на капитализма да свършат своето. Вярвам, че за разлика от Анатол Палецки, аз съм оптимистично настроен, вярвам, че ще последват няколко инфлации, хиперинфлации. Въпреки, това ще бъде въпреки упорството на правителствата. А правителството също знае, че това ще се случи, но те няма друг избор, освен да упорстват, да могат да бъдат социално отговорни и да спечелят доверието на хората, за да могат да управляват след тези периоди. Вярвам, че след това ще се радваме и ще бъдем свидетели на истински либерален капитализъм, в който свободното предприемачество, конкурентоспособността и развитието на малкия и среден бизнес ще бъдат водещи. Искам за България само да кажа две думи. Критичното за България има два критични момента. Най-важният според мен е продажбата на земя на чужди граждани. Аз не смятам, че при тази стойност на парите и тази неясна стойност, това неясно очакване за бъдеща стойност на парите, ние трябва да продаваме земя на чужденци по начина, по който се иска от нас. Вярвам, че това трябва да се случва, но при определени условия. Тоест всеки може да закупи земя, стига да я ползва по предназначение и стига след даден период от време, 50 или 100 години, земята се национализира. Това е изключително важно и не смятам, че с цел привличане на чужди инвеститори ние трябва да дадем най-ценния си актив и земята. А той е най-ценен заради нарастващия брой население по света и намаляващата обработваема земя, тъй като тя все повече се използва за производство на биогорива и други. Другия важен въпрос за България е България да адаптира своята финансова политика с тази на развития свят, а именно да се възползва повече от финансовите ресурси, които са налични в света. Вярвам, че тази дисциплина, която е следвала страната рестриктивно през последните години, е била абсолютно излишна и в абсолютно несъответствие с това, с което западният свят прави.